Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Добре дошъл си винаги. Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Нови пациенти има ли? Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Добре дошъл си винаги. Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Нови пациенти има ли? Здрасти, не се плаши, раздавай го стил, чил. Приятно ми е, доктор Злобил. Как оперирам? В куплета си завъртам цялата планета. Върху нея с комета слагам щампа на Вендета. Напушен, бавен, много лек и важен. Потъркай микрофона и ще изляза с бита мазен. Не ходя в X-фактор, защото аз съм X-фактор. Нестабилен съм, като атомен реактор. Не се гета фана за моите цели. Вокала мисли за апода, трепери. Годините бягат, аз бягам с тях. Абонирам до живот за всеки грях. На мен не залагам, защото го мога. В чужда пъница не гледам, не гледай в моята. Гладен съм, в рапа брат ми ненормален съм. Чуй, пита тази рима. Имаш ли усмирителна риза за трима? Отварям ти главата и влизам в нея. Подреждам ми мисли разхвърлени вътре ми от нея. Това е моята магия, може да ме извадиш само с лоботомия. Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Добре дошъл си винаги. Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Нови пациенти има ли? Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Добре дошъл си винаги. Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Нови пациенти има ли? Веки рапа се развива, не спира да прогресира. Челни позиции достига и от върха ни намига. Изглежда гладен аголизира, не достига ефира. Захранваме го с коси бира и огледаме се и ръко серия. Но бия червата си намира, там на улица настига. Ножа дълбоко забива, следите бързо прикрива. Трупа и свърля в язовира, става топ новина от BBC до Ал Джазира. Не съм дошъл до тук да ви давам обяснение. Дойдох да ви покажа рап от ново поколение. Точно попадение, изстрелвам в целта. Уязвим съм от към ахилесовата ми пета. Това последното е шега, знам как си оценил моя стил. Като бацил вече те е заразил. Къв си ся и къв си бил, няма никакво значение. Щом за твоята болест няма надежда да бъде открито лечение. Слагам под съмнения, че болестта ти придобива най-различни форми. Страдаш от амнезия. Знам начина да те накарам бързо да си спомниш. Имаш ли от нещо нужда, веднага се обади. Имаш визитката ми, аз съм доктор, гласи се жи. Обещавам няма да боли, но моля те не ме вини, че планирам да ти имплантирам женски гърди. Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Добре дошъл си винаги. Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Нови пациенти има ли? Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Добре дошъл си винаги. Клиника Вендета, клиника Вендета, клиника Вендета. Нови пациенти има ли? Надъхан като Майк Джонс, стил типин. Можем да ви продадем или да ви купим. Офертата на Вендета е лирическо екзекутиране. И няма опция сделка или не. И няма опция сделка или не. Хората от мене са смутени. Духа ми те снимам, за да спечеля наградите Еми. Много си остат, като Милен Цветков. И за това пиеш кафето си в Пирогов. Какво е на моя текст да правиш рецензия? Защото имаш симптоми на римовата анорексия. Ние сме болни, да лекуваме с перверсия. Чукам те и получаваш във Фейсбук известия. Ние сме вокални екстремисти, специализирани в борбата с негодни артисти. В рапа сме просто висшисти и лошите герои в приказки на Уолт Дисни. Покриваш се, откривам те като Бонд, Джеймс Бонд. И сега в разтек в отечествен фронт. На моето парти кучко винаги си вип. Докато рапирам на момента свалиш моят тип. Влизам в твоята система като хакър се секит по колективна ти поставяме в еднала микрочип. Бракето